Днес е четвъртък. Биткоин се търгува за $114 100. Денят почна бодро. По-спокойните данни за цените на производителите в САЩ подсилиха надеждите за понижение на лихвите от Федералния резерв. И биткоин прескочи границата от 114 000. Алтмонетите също дръпнаха. След по-меката инфлация пазарът се укрили, а имена като Етер, Солана и Линк отчетоха прилично настроение. По графиките се появиха силни сигнали за голям ход нагоре. Някои дори шепнат за сценарии към $300 000. Звучи смело, но пазарът обича изненади. Има и теза, че този биткоин цикъл се удължава. Тоест, 124 000 може и да не се окажат връх. Ще видим докъде ни води инерцията. Говори се и за нова вълна в крипто. Приложения, които правят повече сами, без да разчитат на много посредници. Докато това набира скорост, някои големи мрежи вървят по-скоро на място спрямо биткоин. Хубава новина за мобилните потребители. Идва лека проверка на биткоин плащания директно от телефона. Без да теглиш цялата история. По-бързо, по-лесно, по-достъпно. От страната на правилата, комисия в Сената на САЩ придвижи кандидат за ръководството на Централната банка, смятан за по-отворен към дигиталните активи. Това поддържа позитивния тон на пазара. Като цяло, днес имаме комбинация от по-добри макроновини, укрилени алтмонети и смели прогнози. Въздухът е зареден с очаквания. Ако ти е интересно, харесай видеото и последвай канала.